Аз започнах да тренирам гимнастика на 6 годинки. Преди това ходех на балет и тренирах плуване, но и двете неща не ми харесваха много. И в търсене просто на някакъв спорт, с който да се занимавам, моята майка се е разхождала в квартал Иван Вазов, близо до стадион Раковски, тъй като е знаела, че там има много зали. И е спряла една жена на улицата да я попита дали може да ни ориентира, района ни е познат, къде може да запише детето си да тренира. И всъщност това се оказа Мариана Плутова, моя първи и единствен личен треньор в кариерата ми. Така също случайно започнах да се занимавам с художествена гимнастика. Това, че имах мечта, тя беше да спечеля медал от Олимпиада и винаги, когато ми станеше трудно или когато имах състезания, на които не съм се представила добре, това си го повтарях. Сега не е важно. Важно е на Олимпиадата. Един ден да стигнеш до Олимпиада и там как ще се представиш. Спорта носи емоции, които човек няма как да изпита където и да е било другаде. Определено това винаги ме прави много щастлива. С изключително вълнение съм излизала винаги пред пълна зала. Аз винаги съм обичала да играя пред много хора и да се изявявам. А пък чувството да спечелиш, особено пред народна публика, е невероятно и наистина си много горда това, което си постигнала, че може да зарадваш толкова